е с тебе? Има! Сними ме! Ние сме навръх Иван! Навръх Иван! Не, искам да... То ме мрази вече. След Ванчева поляна. Сега ще се късаш от всекъде ти ще закъсаш. Това е връх Печка. Не, искам. Паметник. Искам да снимам. Искам. Как гласува? Вика той кълне, накрая му се връща. Кое кълне, бе, Лайнар? Какво кълне, бе, моли? С какво съм те кълнал? Да не съм бил с тебе, защото не ме взе, затова си закъсал. Трябва да те набудем с трънчиска. Ти разбра ли защо да пил гуми? Чакай сега, той ми е спадал преди това, нека да се качат горе. За се тича. Не бе, така си дръж волана и после малко ще въртиш лев. Сърдит ми е да проклям съм, добре. Аз съм ги проклям. Аз дори не знам, че имаш джип, бе. Аз дори не знам, че имаш джип, бе. С какво съм ти проклям, простак? Готов ли си, бе? Ей, всеки път дъни унивате. Аз вече тук и до нас няма да стигнем толкова лесно, колко тук. Никакъв шанс. Знаеш как като нагоре го дръпнава и си измести църк? Няма да мога го извади. Това знаеш как Ще му кажи? откачи с шасито, братле, на това. Не, кой е здраво, било много. Като ювка. Ще теглиш, ама много трудно ще стане. Не знам дали ще стане въобще. Ще ми се разсърди, ако му каза да го дръпне с Субару. Дай още и път на това. Изправи ми, Иване! Иване, изправи волана! Нема паднеш, изправи го, иначе не мога да тръгне никога. Още! Още! Още малко, чакай! И пусни ръчната! Чакай, Дани! Махни ръчната! Дани, чакай! Това не мога да го следва с спука на кола, аз нямам шоу. Дай още 2-3 пъти го пробвай. Да, знаеш какво беше мекичко и такова готино. Сега минус 10 бат. Проблема не е... Какво ти е лопат? Не, да махнем там да не се види. Давай сега, давай! Да го зарива. Ама пусните малко този джипет, то няма тръгне, то трябва да завърти кулата. Натискай седенител вътре, бе, нещо прави. Натисни го седенител. Той е включил задна гаранция ръч.